Миньори и енергетици от Старозагорско за пореден ден на протест. Протестите са започнали от рано сутринта от Раднево, като с автошествие колоната се отправя към Нова Загора, след това отива в Стара Загора, където за близо час ще бъде блокиран прохода към автомагистрала Тракия. В момента колоната се намира на пътя между Нова Загора и Стара Загора. Там е колегата Георги Манев, който ще ни разкаже подробности за протестните действия и исканията на енергетиците. Здравей, Жоро! Здравейте, точно така, както обявихте, наистина се намираме до село Подслон. Самата автоколона спря, за да може в следващите минути да разберем и подробности за поредният гняв на миньори и енергетици. Това, което трябва да кажем, е един много съществен нюанс, е, че това е една съвсем нова организация на миньори и енергетици, която не е пряко подчинена на синдикалните организации, които до този момент извършваха самите протестни действия. Станимир, разкажете ни малко повече за поредният гняв на миньорите. Какво е това, което ви свързва с всички хора в България и каква е причината за вашия протест днес? Първо искам да кажа Бог да прости нашия патриарх, мир на праха му. А това, за което ние сме събрали вече, това е втори пореден протест, е за това, което се случва в момента в комплекс Мирец Исток относно централи и мини. В момента няма никаква конкурентна способност на централите от Маришкия басейн, за да могат да бъдат конкурентни към всички производители на електроенергия, а това е благодарение на те наречените плащане на въглеродните емисии. Първото ни искане нашето, което е автоматично, за да се спрат, централите да спрат да плащат въглеродните емисии, докато не се изгради завод за улавяне на въглеродни емисии. При положение, че в момента от вчера вече е изяло и вече има и действия за предоговаряне на зелената сделка, свързана с земеделците, така също може да се процедира и с така може да се процедира при нас с предоговаряне за зелената сделка и към умесени са и политика. Електроенергията, която е добивана от въглища. Умесена е политика, европейски регламенти. Какво обаче не знаят обикновените потребители на електроенергията? В момента вие можете ли да произвеждате по-евтин ток? Той може ли да задоволи България? Абсолютно е възможно да бъдат централите от Маришкия басейн конкурентно способни, след като са примахнат емисиите. Умишлено се слагат тези емисии, не се знае кой къде плаща и къде отиват тези емисии. При положение, че един завод, който трябва да се изгради в момента за улавяне на въглеродния диоксид, е от порядка между 300 и 400 милиона лева, централите от Маришкия басейн плащат на година около 1,5 милиарда лева. Къде е за сметта и за кого е това нещо, нямам идея. Върви ли се и към тази заветна дата, в която така или иначе се очаква или бе обявено, че въобще ще спре работата на Маришкия басейн? Ние сме за това тук, тази заветна дата е, да, когато се спазва концесионния договор на мини Марица Исток, а тя е 43-та година. Може би, ако там вървим, ние сме съгласни. Ако всичко друго, ние не сме съгласни за това нещо. Ние и на всичкото отгоре бързат да правят някакви рекултивации, които са против концесионния договор на мините. Искат на нашите терени да се изграждат фотоволтаични централи, докато нашето искане е рекултивираните земи в Марица Исток да бъдат земеделски земи и горски фонд. Без никакви унищожавания на... За да стане ясно и на зрителите, токът произвеждан от Маришкия басейн тук в Раднево, Гълъбово, въобще Старозагорско, по-ефтин ли е, по-изгоден ли е за България? Какво е вашето лично становище? Не само, че без емисии ще е по-изгоден и по-ефтин, а ще е в полза на цялото общество. Благодаря ви. Протестът продължава от тук нататък. Автоколоната се отправя към подхода на автомагистрала Тракия близо до Стара Загора и от 12 без 10 най-вероятно за час близо ще бъде блокиран подхода към автомагистрала Тракия до Стара Загора. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Следим темата и в новините. А сега още един протест в този час. Транспортните синдикати към КНСБ и служители на Софийското метро излизат на протест